минутка или две ви разделиха от точката или по-скоро от тактиката ви, която бяхте избрали срещу Черноморец да сработи. Нямаше да бъде голяма изненада, но пък и късмета днес беше изключително на страната на Несебър с тези 5 гради. Да, първо да поздравя отбора на Черноморец за победата. Така е, една минута на разделил от точицата, която беше така необходима на нашия отбор. Но такъв е футбола. През целия матч отбор на Черноморец търсеше победата. Моите момчета се бореха и се опитваха да изпълняват всичко, което им бяхме дали като указания. Но, съжаление, не можахме да го стискаме до края. Защо след предния матч, в който показахте отлична игра, украсена с 5 гола, не продължи Несебър в същия атакуващ стил? Ами, тук има и субективни и обективни причини. Примерно, днеска отбора на Черноморец се спечели с това, че на резервната скамейка видяхте как, колко опитни футболисти вляха, дадаха тонус на играта с знания, с качества. А при мен, за съжаление, бях принуден да пускам футболисти, които са бекал контузени. Даже нямат и пълна седмица тренировъчна. Може ли да се каже, че след 4-те спечелени точки в предишните два кръга и тежкия старт в началото за Несебър, отбора вече е в ритъм, който и вие настоявате да бъде? За съжаление, не е точно или така. Да. Видя се, че и физически не сме така добре, както предните години. И тактически, и липса на кадри, които да попълват, примерно, контузени, наказани. И има какво да се желай, но, както казах и предния матч, това са хората и с тях ще се борим до края. Казахте контузени и наказани, в тази връзка какво е състоянието на Станислав Жеков, който получи много неприятна контузия в предния двубой? Ами, той е с няколко шева на лицето и преценихме, че не може по-добре за неговото здраве да този матч да пропусне. Първенството е още съвсем в началото, има още много кръгове, където може да е по-полезен. След гостуването на Черноморец днес ви предстои, програмата отреди още едно регионално дерби, след седмица срещу Карнобат, но вече сте като домакини. Ще бъде ли толкова настоятелен Несебър да спечели втората победа пред собствена публика? Мисля, че този матч за Несебър в това състояние, в момента в което сме, е задължителна победа. Друга алтернатива нямаме и от първата минута до последната ще търсим само победата. Мерси. Успех.